Моля ти се, концентрирай се, ако обичаш. Концентрирай се, ако обичаш. Че ще правят на салатата вече. Не е такова. А не, супа, аз искам супа. Супа ли? Супа си е по-добре. Добре. Главата, супа. Това е положението. Не ме интересува. Ти си ми обещала. Добре, какво ще бъдеш тогава? Салата? Ели, кое конче яздиш? Ели. Елица. Елица, Ели върху Ели. Хайде, момичета, тръгваме. Анди, а ти на кое си? Анди, тя е на лисето. На лисето, както си е. Да. Слуша ли те? Така, изправете се, погледа напред и спокойно. Анди, добре ли ти е? Ние цял ден да идваме тук, когато съм на детска градина. На детска градина, къде си на детска градина? Това е положението. И пак отивам тук. И пак ли? Значи, добре, пак идваш тук. Ти се правиш обиколки на манежа ли? Не. Докато дойде време. И Малена иска Айде, да ти язди. почвате. Естествено, че иска да язди. Язди, разбира се. Това... Хайде да мине и да язди. Лени загрява в момента, Успя ли? докато си чака нейния кон. Стигна преди мене. Преди нас с конете. Мира, моля те, не дай по лентата така. Моля ти се, тя е за кончетата. Благодаря ти. Майка сме на начин да кончим. Да, айде. Айде, Анди, я. Задвижи си кръстчето. Айде. Ели, искам да гледаш това. Анди, какво имам предвид? Ели, Елена. Сега ще ти обърна. Аз си чакам. Така. Я вече не е студент. Айде. Айде сега си задвижи кръстчето и я подкарай. Айде. И гледай напред. Ето, виждаш ли какво трябва да направиш? И да докоснеш с крачетата. Преди да докоснеш с крачетата, първо трябва да се задвижиш кръстчето. Да, и ние бяхме впечатлени от това име. Стрела. И запомнихме. Има, тук стрела, виждаш, това са мишени. И има много части от стрели, защото се щупат и после не се вземат и като минат кончета. Айде пусти ръцете. Айде настрани. Настрани и двете. Аз не мога. Ще не можеш. Да видим, че можеш. Пробвай. Айде така. Казва временната фотка. Стана. Хайде ръчичките настрани. Чака ми. Елика, хайде ръчичките настрани, Ели. Пипаш котка, тя те драска. Не пипаш котка, тя не те драска. Много е проста задачата. Гледай напред. Айде, че станаха много треньори. Ама едно падна.